мнение. В Пловдив независимия кандидат евродепутат Румяна Огърчинска се срещна с симпатизанти, на които раздаде своите послания и разговаря с хора, които харесват нейните книги. Пред тях тя каза, че като разследва журналист е стигнала до извода, че в момента българското общество е най-обезвареното и разединено в цяла Европа. Всеки кандидат за член на Европейския парламент трябва да застане лице в лице с хората и да им обясни каква е неговата кауза. Такава е практиката в Европа, каза Румяна Огърчинска на пловдивчани и допълни, че във Франция всяка неделя кандидатът излиза сред избирателите и отговаря на въпроси. Това до някъде изненада хората. А вие сте самата Румяна Огърчинска? Да. Тук пише, че вие живеете във Франция. Как там се провежда една избирателна кампания? Избирателната кампания във Франция се провежда минимум 6 месеца, за да могат гражданите да чуят информацията, да се запознаят с личностите на кандидатите и да могат да сравняват също с другите кандидати. По този начин се прави истинския избор обикновено, когато има демократичен процес в изборите, т.е. в диалог с избирателите. На улицата Огърчинска беше разпозната от жена, която и каза, че вижда в нея реален представител на България в Европа. Независимият кандидат за евродепутат увери, че ще направи възможното да помогне на страната, която в момента е тежко болна, но за целта вотът трябва да е с бюлетина номер 26. Купуването и